Здравейте, аз съм Борис. Ученик съм от 4 А клас на второ основно училище Петко Рачов Славейков, град Стара Загора. Внук съм на поета Таню Клисуров. Днес дядо има рожден ден, но той отлетя там, където се събират душите на поетите. Сега ще ви кажа едно негово стихотворение за нашия град Стара Загора. И този град обичан от години, аз трябва да отстъпя. Иван Мирчев. Градът с прави улица е мой. И аз съм негов, ако разрешите, съграждани. И нищо, че герой не съм. И няма утре по стените на улицата, дето съм живял, табелките наносят моето име. Но тук живях и чернокос, и побелял. 70 лета и още толкова зими. И въздухът по тези небеса, поне въздишка моя съхранил е, поне усмивка и поне сълза, и грях от грехове за мене мили. Градът с прави улица е мой, дано не ви звучи егоистично. Той преживя години на застой, в ден без сетне, но началото лирично от своето рождение до днес той не забрави, с него ме закърми. Аз отстоявах в неговата чест, без мисълта, че мога да съм първи. Аз писах стихове, така живях, така му служиха приличните поети. Едно осмислих и едно разбрах. Оставай вечно верен на сърцето.